Въпреки тежкото си състояние, малтретираната жена в продължение на 6 часа от нейния съпруг намери сили да отправи послание към всички жени чрез нашия екип. Искам да отправя апел към всички жени, които са подложени на какъвто и да е вид насилие, дали психическо, дали физическо, дали вербално. Мили жени, не мълчете, не се страхувайте, не се срамувайте и потърсете помощ. Колкото и да е трудно, има решение. Не дейте да премълчавате, защото става все по-лошо и по-лошо и се въртите в един омагьосан кръг. Потърсете помощ, докато не се, за да не се стигне до фатален край. Настоявам да има справедливост и наистина правосъдието да наложи ефективна присъда на насилника ми. Жената претърпя животоспасяваща операция в хирургичното отделение на Врачанската многопрофилна болница. Тя е стабилизирана, но се нуждае от още лекарски грижи. Най-сърдечни благодарности на екипа на спешна помощ, град Враца, доктор Илиева, на хирургията, интензивния сектор, на всички сестри, на всички лекари, санитарки, които положиха толкова много грижи за мен. Благодарение на тях, аз живея втори живот. Нека бъдат живи и здрави и все така да спасяват човешки животи. Жената и близките и все още са в шок от случилото се. Изплашена до смърт, ние също, семейството, защото много заплахи са отправени и към нас. Раните ще зараснат, но това, което е преживяла тя, това, което аз също съм видяла, и дъщеря и е заварила, просто не се забравя така. 38-годишният извършител на жестокия побой е с постоянна мярка задържане под стража. Все още не е ясно дали той ще обжалва на по-горна инстанция за мярката, а близките на жертвата са категорични, че ще настояват за справедлива присъда. За най-строгата и тежка присъда, която може да му се даде, без, както се казва, без никакви компромиси, защото това не е първия побой и не е първото насилие, което се е случило с нея. За това настоявам. Мъжът е обвинен в 3 престъпления за нарушаване на ограничителната заповед, за закана с убийство и нанасяне на средна телесна повреда. Най-тежката присъда, която може да получи за всички деяния, е лишаване от свобода за срок от 19 години.